Въртат се, но не капат да хапат. Айде, това е какво сега? Това е рождения ден на баба Лили, а утре на дядо Тодор и юбилей 50 години златна сватба. Златна сватба ли? Златна сватба. После говорите се за диаманти, нали? Много те ги разбира. Стринки, а така? Топа го нема. А така? Аз съм днеска главния обер-келнер. Краси е главния сервитьор. Да не засмучите въздух, нали? Защото е дежурен и трябва. Дежурен съм и трябва да ми така. Разбрах. Не, на повечето от хората теперь Ама обаче Краси не сме взели КВО. Ама ще го прехвърлиме вкъщи. Степанева там е къде се Людмил. Брат ми е не знам, с друга година не е било така. Не пипера, горе-долу е хубаво. Чушлетата се съзеха, бая, и аз имам. А после ще ви снимам и вас от другата страна. Добре, добре. Няма се разсърдим. Елате сега с мен на камерите, там се вижда всичко. Аз му обяснявам, наистина бях научила, мах се научила, откъде паднаха, другите не знам. И ги оставих еди къде. И сега на камерата се види всичко. Да. Той е английски, дето Правим филм. заспали поп на граница. Владко, там Ще се видиш. И то търговски представител вика, сега там като се Ми снежа. Светло, много си учен, така сте учила. естествено, аз и без тях съм учил. Чакай сега да мина да снимам вас от тази страна. Я, обърни се, младежа. А младежа с очилата, обърнете се. А? Да, да се види, че Я, Чичо, айде кажи на здравица. А, така. Понеже снимам. А, понеже снимам. Ние не пием. ние не пием много. Абе, за вас двамата най-много пари ще дадем, знаете. От този филм най-много... Не, изключи филма. Не ще ме да мисля. Барабарта си Иван Сладко ще ви сложим. Ама знаеш ли този филм ще го качиме в интернет. да покажем. Значи това е две такива са в едно. Ще го пратя, да? 15 града. Ще го пратя. Значи една долу. Ама това си една. А, така. А, така. Да ги разделяш на Водата да мина, Държа ги, сложи малко биови, постоят маничко и тогава мешам на пилета им давам. Даваш на пилета краснички? Ти имаш жена, за витамини, за това. Тератор си прави полезно всеки ден сега да ядеш тератор. А, ние ще ги качиме в интернет. Всеки ден да ям, няма да ми омрази. Да, бе, да. Викам моята сега красничко, делим и я правим на четки. И така обичам да ям красничко. Така нарядно е най-сладко. Чакай,
Така да направя една снимка отдалече. Аз обичам всякакъв зелен